Балада за България, Евтим Евтимов. Един разлистен орех ти не сили пред черквата на стария батак, загребал от пръста ти свята сили и на легенда станал знак. Когато отоманец ни посичал, в шепата на лявата ръка държало орехче едно момиче и с него то загинало така. Тя не могла на своя момък той орехче да подари поне, защото идвал над батак погрома, започвало баташкото клане. Момичето зарили тайно в гроба и с камъни затрупали го те, до орехчето да не стига обич, да не расте. Но то пробивало тревата скрито, изправило полека стъбълце, та никога пред тази пръст зарито да не умре моминското сърце. Растяло, както расне в канарите над сиви пепелища буен дъб, растяло, както раснат упорито априлските треви сред дълга скръб, растяло, както ястребът нагоре излита сам над кървави следи. То бързало да стане просто орех и орехчета нови да дари. Бащите го нарекли с имената на своите убити синове, вдовиците дочули под листата познати мъжки гласове, сираците под клоните му стари открили бащините ласки пак. Накрая заприличал на България, възкръснала от гроба на батак. България. Христо Фотев. Благодаря ти за голямото търпение и за голямото мълчание, Българио. В прозорците на тъмните ти влакове душата ми се радваше на себе си. В прозорците живота ми приличаше на истински, приличаше на щастие, но се разбиха в тъмното прозорците и вятърът ти ми разкъса дрехите. Студено ми е, приеми ме в своите обятия на селска Богородица. Не ме отблъсквай, моля те, и слушай ме и помогни ми да не лъжа повече. Не позволявай да умра. Закриляй ме от страшната магия на красивите предмети и красивите подаръци. Усмихвай се на масата ми дървена, единствената маса на живота ми. Не позволявай да умра, завинаги да си запазя вярата в приятели. Закриляй ми усмивката, помагай ми да задържа до края добротата си и извади ме от кръга на многото безименни жени. Съпротивлявай се, за да заплача пред една единствена и майка тя да бъде на децата ми. Не позволявай да умра. Закриляй ме от страшното приятелство на хората, които те изгубиха. Показвай ми измамата на техните ласкателства. Не ме убивай с тяхното признание. Сближавай ме с болките си. Вдигай ме с ръцете на внезапните си радости. Аз ще докосна своите съзвездия, ще ги положа тихо пред нозете ти. И приеми ме. Издържа ли дългото пътуване към тебе, съхранявай ме в унесените устни на децата си, за да живея истински. Не позволявай да умра. Сближавай ме и от сега с дълбоките си корени, с корените плахи на цветята си, с дърветата си от сега сродявай ме, за да не мисля за смъртта. Без никаква уплаха да се върна в земята си, да й прекрача прага с облегчение и да замлъкна в тихите обятия на майка ми. Благодаря ти за голямото търпение и за голямото мълчание, Българио. Молитва. Стефан Цанев. Над нивите безшумно пада здрача, заглъхва всичко, сам съм и тревите. Аз идвам тука тайно да изплача гнева и болката си, и лъжите. Наивен бях и вярвах много, на всеки срещнат вярвах. Нищо, обичах ги и лъжеха ме много, и много ми е болно. Нищо. Земя, ти имаш хляб и гроб за всички, към всички си еднакво мила, треви и хора, зверове и птици. Земя, дари ме с твоята сила, да мога да обичам всички хора, да вдъхна чест на подлеците, герои от еснахите да сторя и скромни люде от глупците. Земя, дари ме с малко сила, да мога да повалям всеки забравил, че е сукал твое мляко и е дошъл по твоите пътеки. Заглъхва всичко
Сам съм и под мене земята тръпне черна, топла, гола. Аз вслушвам се в спокойното й дишане и падам на колени и се моля: земя, ти имаш хляб и гроб за всички. Чухте текстове от Христо Фотев, Евтим Евтимов и Стефан Цанев. Текста изпълни Вероника Вескова, учител по български език и литература в професионална гимназия по аудио, видео и телекомуникации Александър Степанович Попов, град София.